Я да видим, гледайте внимателно как трябва да се изпълни задача. Гледаш ли? Столчето. Взимам си бомбонче, връщам тук и го оставям. Имаме 30 секунди, двата отбора, за да съберем колкото можем повече бомбони. Тоест трябва много пъти да ходите да се връщате, взимаме само по едно, така ли? Да, само по едно. Нямаш право да тръгваш преди да ти е пипна ръчичката, нали? Добре, разбрано ли? Имате право само по едно. Ето сега ви показват, взимаш едно, идваш до другия стол, пипаш другарчето и отиваш отзад. Запомниха ли всички децата? Да, ти имаш си за друго бомбонче. Айде да видим сега кой отбор ще бъде най-бърз в пренасенето на тези вкусотии. Готови? Давай! Да видим, имате само 30 секунди, така че внимавайте колко пъти се тичате. Бързо, понеже тези 30 секунди изтичат вече. Бързо тичаш, когато се върне другия тогава. Браво, Яна, връщай се отзад. Който е минал да тръгва. Следва. Хайде бързо, че имате 20 секунди! Бързо! Имате 15 секунди! Бързо да видите напрежението расте. Кой от двата отбора ще бъде най-бърз и най-бързо ще се справи с повече бомбони. Имате 10 секунди! Ще започнем заедно да броим. Хайде всички деца да ви помагат. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и стоп! Това бяха последните бомбони на двата отбора. Кой ще ги пребори? Аз мога до 12 да броя, така че ще пропусна. Я сигурно. Значи отбор има 13 бомбона. Колко са вашите? Моля? 13. Колко имате вие? Я да видим. А вие колко имате? 13. Отборите са наравно. Аплодисменти за двата отбора. Добре, елате, съберете се всички при мен и жабки, и калинки, и всякакви дебосъчковци. Мисля, че всички бяхте прекрасни, достойни моряци, така ли е?